Имало едно време двама братя и сестри решили да създадат вирусни TikTok видеа заедно. Те искаха да вдъхновят другите с послания за вяра, надежда и упоритост. Първото им видео се фокусираше върху идеята, че бедствието и страданието, с които се сблъскваме, могат да бъдат част от изпитание на нашата вяра. Започнаха с цитат от Псалм 119, като заявиха: "Душата ми е уморена от скръб, подкрепи ме според словото си." Те подчертаха, че тези трудни моменти са възможности да разчитаме в голяма степен на ученията на Исус. В своето видео те обясниха, че възприемането на болката като изпитание може да ни помогне да се развиваме духовно. Те насърчаваха зрителите да бъдат смели и подготвени за това, което предстои. Братята напомниха на всички, че изборът на пътя на спасението може да предизвика опити на дявола да те преследва. Те казаха: "Помни, че Исус може да позволи атаката, за да изпита твоята вяра." Следващият им клип ги показа как четат Лука 1:37. "Защото нищо не е невъзможно за Бога, за да потвърдят божествената сила." Те подчертаха, че вярата не винаги прави нещата лесни, но ги прави възможни. В своето видео те отново цитираха Псалм 119, фокусирайки се върху важността на послушанието и търсенето на Бога с цялото си сърце. Те споделиха как тези, които следват заповедите на Бога, не грешат и следват Неговите пътища. Обясниха, че доверието в Божиите заповеди ни помага да останем непоклатими в трудни времена. След това братята и сестрите насърчиха зрителите си да останат верни до края, независимо от предизвикателствата. Те посъветваха, че вярата им само в Исус е достатъчна, за да ги премине през бурите на живота. Видеята съчетаваха вдъхновяващи библейски стихове с искрени лични истории. Те включиха свидетелства за моменти, когато се чувстваха оставени, но си спомняха Божиите обещания. Говориха за силата на Светия Дух да носи утешение в недоверчивите моменти. Целта им беше да напомнят на всички, че Божията любов и подкрепа винаги са на лице. Те посочиха, че вярата прави дори невъзможното постижимо, защото с Бога всичко е възможно. В по-късно видео обсъдиха важността на ходенето според Божиите закони. Казаха: "Блажени са онези, чието пътища са неопетнени, които ходят според закона на Господа." Те насърчаваха зрителите да търсят Бога с всичките си сърца и напълно да следват Неговите заповеди. Също така, братята и сестрите споделиха практични съвети за запазване на вярата по време на изпитания и преследвания. Те призоваха всички да останат свързани с вярващата си общност за подкрепа и насърчение. Те напомниха на аудиторията си, че Божиите заповеди са предназначени да ни водят и да ни помагат да се покоряваме напълно. Техните видеа спечелиха популярност заради искрения им подход и библейските истини. Те целяха да създават видеа, които не само развлекат,